И здравейте, приятели! Днеска ще играем в FIFA. Все пак Миглена ми написа да играем на FIFA. Окей, играем на FIFA. Между другото, хора... Какви скоро, бе? Между другото, хора... Много скоро идва световното. Или ако не се лъжа, май се е минало. Футболистите нека да кажат долу в коментарите. Аз не съм кой знае какъв голям фен на футбола. Ето го най-отпред е Роналдо. Това там, ако не се лъжа, Марадона. Горкия почина. Ама то, човек като умре, по принцип му се маха героя в тая игра. Ама Марадона нещо... Де да го знам. Не са го махнали. Май FIFA ги мързи. И музиката се е сменила, има си още драфт токени. Едно е също, само музиката се е сменила. И оценете от 1 до 10 стария евент и сегашния евент в коментарите. Оценете, гайс. От 1 до 10 стария евент и сегашния евент. Аз по принцип свикнах с стария евент. Даже се научих и на стария евент. Изтеглих си играта и на стария евент. Стария евент мисля, че беше 10 от 10. Сегашния евент му давам 7. Чакайте си преместа това. Бягай. Бегай. Окей, отварям. Кой ще ми се падне, гайс? 3, 2, 1. Синан 5G Aura. О, имам да си избера. Кой да избера? Кой е с най-високи оверол? Всички са бразилци, всички са с 118 оверол. Аре, ще избера и това. Де да знам, ще го избрах, гайс. I don't know. Его е. Между другото, гайс, имам Роналдо. Да. Имам Роналдо, гайс. Пак имам избор. Аре, то, защото повече ми прилича на Ламин. Някакъв си нюса. Въпреки, че не е от Испания, ама ми прилича по косата на Ламин Ямал. Просто си го взех. И това съм си го взел тук, май. И гайс, хаштаг без хейт. Нов съм на играта. Айде, моля, не ме хейтете, протата, не ме хейтете, знам си, че съм нуб. Не ми го казвайте. Имам само един скапан Роналдо в отбора. По-скоро двама са. Един бразилски, един португалски. Ето. Гледайте ми какъв ми е скапан отбора. Най-силният ми играч буквално е Бербатов.
След Бербатов ми е Роналдо и след Роналдо ми е то бразилски. Ама иначе най-силният си ми остава Бербата. Аз му казвам Берба. Вие как му казвате? Не, пада ми батерията. Чакайте ме тук, гайс. Не искам това видео да приключи тук, гайс. Не, аз ще имам да си взема зарядното. Чакайте ме тук, не се тръгвайте. Хайде, гайс, взех си зарядно. Ето го. Бербата. Надявам се, че се насладихте, докато говоря с мама и си взимам зарядното. И който иска да играе с мен, имам името долу в описанието, който иска да играе с мен. Нека да напише хаштаг искам. Хаштаг искам и ще избера с кой да играя. Само напишете хаштаг искам. И се чудите сигурно. Виждам ви. Чудите се откъде съм го вземал това Роналдо. За протата сигурно знаят. Такъв португалски се казват или от Драв Токен или от това. Брат, как не мога да ме зареди. Ето най-накрая. Тук си го вземах. Там на Златан. Мисля, него си го взема. И мисля да почвам за Ламин. Както се потрудих за Роналдо, така ще се потрудя за Ламин Ямал. Ето, гледайте. Тук съм го взел. И някакъв друг съм взел. Но той ми остава за резерва. Много ми е гадно, тук го няма тоя. Неймар. Ето, аз между другото съм почнал да таковам за Ламин. За Ламин, брат. За Ламин Ямал. Тук Испания. Ето го, гледайте го, какъв е готин. Ама малко прическата му ми прилича на тия нудлите. Все едно, че съм ги взел и съм му ги изсипал на главата. Ламин Ямал, шо се направил така скапана прическа, бе? Все едно, че прическата му е буквално нудълси, брат. Нудълси. Между другото, аз съм много претенциозен за прически. По-скоро на футболистите съм претенциозен. Златан го пиша така заради това отзаде, къде му стърчи. И Роналдо го списваме, нали, той има готина прическа момчето. Ама Ламин Ямал, брат, нудли. Нудли. Гайс, понеже аз съм слаб, знаете ме, казах го. Просто пускам на атакинг. Да. Аз така играя. Атакинг. Хоп, дай, би! Не бе, Криси! Криси Рони. Аз така му казвам, Криси Рони.
Аре. Криси тръгва. Тръгва! Дай! Ей, да! Ай, майка ти стара. О, 67 минути, 6-7. Това не са минути, а направо секунди. Аз какво очаквам? Верно ли да игра един матч 90 минути? Хората са си го направили 90 секунди. По-малкото от минути, а секунди. Ама това е нещо повече от секунди. Не минути, ама... Гледайте колко бавно тече времето. Това не е секунди, не. Гледайте, че някакво по-бавно тече времето. Хайде. Криси Рони тръгва. Криси Рони, първия гол на Криси Рони в моя отбор. Не. Няма да бъде първия. Той сигурно ще се съединяваше за окраска. Ето, поне бразилския. Дай. И първия гол на Криси Рони от моя отбор. Френдлита. Френдлита, да. Моята аудитория вече се казва Френдлита. Така. И ето как Криси Рони забива с глава. Моето любимо. Винаги съм си мечтал това на живо да го видя как прави или Роналдо кик, или забива гол с глава. Ама с крака вече, като забие гол 150 и няколко километра в час. Гол, ти казвам, гол. Това е само един гол. Ясно е кой печели вече. И фул тайм. Буквално аз играх срещу Аржентина и тя не можа да ме победи едва. И познайте от кой, на кой отбор съм в тази игра. Р и завършва на Д. Реал Мадрид! Да. Мадрид, той не е любимият отбор. Да, ти какво мислиш, че ще кажа? Че любимият ми отбор е Барселона ли? Ето, Annotation Story. И 50 000 койна, гайс. Взехме ги. Аре, само трябва да... Аз една такава картина съм я наредил за 2 дена. А за Португалия поне 6 дена трябва да се мъчим. Вярвайте ми, наистина 6 дена трябва да се мъчиш за една картина. Ама аз знам, че Неймър ще го добавят. Нали световното. И така, гайс. Хайде. RSX7 бой. Това съм аз, да. 20 плюс 20 плюс 20 плюс 7. Това наистина овладя TikTok. Само да не направите някой меме с мене, гайс. Защото ще бъде много странно да видя мое меме. Как казвам 20 плюс 20 плюс 20 плюс 7. Това не трябва повече да го казвам, защото верно мога да направите някой меме с мен. Може да реагирам на меменца. Както искате, ако искате, изпращайте меменца.
Може да реагираме на меменца. И ще оставя и линк долу в описанието за играта, който не си я изтеглил, веднага да я изтегли. Какъв мъж си без да играеш в футбол? Да. Както ние българите си казваме, ако не оковеш един пирон, какъв мъж си? Аз го казвам това с футбола. Да. И аз не съм кой знае какъв добър на футбол. Само един път съм таковал. Аз повечето добър съм на вратар, гайс. Повече съм добър на вратар. Давай! И Кристи Рони заби! Гол! Чай, той е номер 3. Той не трябва ли да бъде 7? На снимката пише, че е 10. Къв 10 бе? Ама на снимката пише, че е 7. А на тениската е 3. Опаскам да видя как от моят отбор прави Роналдо кик. Ама той колко отбора е сменил то Роналдо. Сега е в Манчестър Юнайтед. Сигурно ще се премести в Барселона. Дира го знам. Ако се премести в Барселона, ще си променя отбора на Барселона, гайс. И не се базикам, знам. Колкото и да е гадна Барселона, само заради Роналдо ще го направя. Колкото и да е гаден Барселона. Знам, аз съм Барселона хейтър. Буквално. Аз съм най-гадният Барселона хейтър. И да, то Габи, не Гнаби. Какви са тия футболистки имена, бе? Добре, Гнаби ми вкара гол. Представям си как просто, като е бил по-малък, е направил една бела и майка му казва еле, гнабиди, еле. Какво правиш, бе? Защо щупи вазата, бе? Буквално сериозно това си го представям. И не. Само да са посмели да ми вкарат си гол. Дай. Ембапе? Май оня има Криси Рони. Добре. Аз ако си бех избрал да съм Франция, чакай малко, ако си бех избрал да бъда то французойския отбор, щеше да взема Ембапе. Яка оферта, ама аз съм се навил на Реал Мадрид. Много съм тъп, да. Трябваше да се взема там оня французойски отбор, там Париж, Туни. Аз не съм много голям фен на тия французойските отбори, така че аз не ги знам. По-голям фен съм на португалските отбори. Тие, как да ги кажем, брат? Няма дума направо за тях. Просто харесвам някакви други отбори, но не и тия французойските отбори. И българските, между другото, не харесвам. Без Левски. Левски го харесвам. Аз не съм Левски хейтър. Ето, Юлон.
И знаете, сега пак ви напомням, защото е средата на видеото. Средата на видеото е, гайс. Пак ви напомням, ако някой иска да играе с мене, хаштаг искам. И в края това ще ви го напомня. Next. Така. Виждам, стояне. Ето го Златан, къде ви говорих за неговата прическа. Отзаде това къде му стърчи кокчето. И него ще го взема. И мисля от те тук да взема оня Сон. Сон. Японския футболист. Japan. How Japan, man? В момента аз не знам какво казах, просто да знам. Ето, гледайте ги. Ама... Така, галерии. Аз мисля от тук си взема Сон, гайс. Аз ще си взема от тук Сон. Аз ще го взема Сон. Чай. И аз не знам какво казвам, просто като гледам това име Джапан, направо ми се гади. Ама просто да разнам. То Сон е добър и ще го взема. Окей. Чай, Сон го няма. Вот. Сон верно го няма. Да знам какво ще се взема. Аре да разглеждаме какви футболисти ще се взема. Ламин Ямал е в списъка. Ламин Ямал е в списъка, брадър. Така. Така. А тук шо го няма Ембапе? Какво става, майка му стара? Защо ги няма тия футболисти? Първо Сон го няма, сега Ембапе го няма. Добре, тук ще го потърся. Тук ще го потърся. Ембапе, брат, къде си? Гайс, къде е Ембапе? Вие виждате ли го? Защото аз не го виждам, честно. Добре, в Аржентина поне Меси има ли го? Да знам, аз съм Меси хейтър, ама футболиста е добър, аре. От мен да мине футболиста е добър. Меси сега има ли го тук? Кажи, че го няма. Направо ще... Ако го няма, директно спирам видеото. Да, ето, казах вие и тук за Марадона, който беше починал, но е тук. Добре, Марадона е в списъка. Меси тук ли? Месчо го няма. Бегай, бе. Монтел. Месчо го няма, верно. Значи Марадона е в списъка. Марадона е в списъка. Кой друг ще бъде в списъка? Така. Чай, Златан. Как да го взема Златан? Аз искам да взема Златан.
Искам, ще видя как да го взема Златан. Не искам да го взема. Златан. Златан няма да го взема. Кой друг има искам да взема? Чай да разгледам какво става с Италия. Какво става с Италия? Италия как е? Мексико... Не, това е Мексико. Не е Италия. Просто ми се привижда, че Италия отстрани. Гледайте го, не ви ли прилича на Италия? На мен ми прилича на Италия. Окей. Тя обърната. Онова там беше Мексико. Това до Бразилия какво е? Това вече е Италия. Няма как да ме излъжеш. Да, Италия. Да, е тук Бразилия. Се мъча за Бразилия, едва бутам камъка, гайс. И между другото, читвайте за тия въпроси. Пишете ги в интернет. Окей. Сега няма да се занимавам, след видеото ще се занимавам. Пишете ги просто тия въпроси в Google. Така е много по-лесно. И така. Така, гайс. И пак ви напомням за последен път, защото сега свърша това видео. Който иска да играе с мен, нека да напише долу в коментарите хаштаг искам. И аз ви казвам чао от мене до следващия път.